Добро утро с посвета у нас в 8 сутринта. При обработени близо 99% от протоколите няма разместване в подредбата на 6-те партии, които влизат в следващия парламент. ГЕРБ остава първа политическа сила и в коалиция с СДС събира 26,14%. БСП отстъпи второто място на новата формация Има такъв народ. Слави Трифонов събра 17,73% от вота на избирателите, а Левицата постига най-слабия си резултат на парламентарни избори с 15,2%. Политическата отговорност пое изпълнителното бюро на БСП, което подаде оставка, а лидерът на партията Корнелия Нинова остава на поста си. ДПС също губи подкрепата и е четвърта политическа сила. Движението събира за момента 10,34%. Демократична България е с 9,52% от гласовете на избирателите. Изправи се мутри вън, влиза в парламента с 4,74% от вота. На ръба от 4%-ната бариера с 3,65% се намира ВМРО. Не можем да сме доволни от резултата, така коментира в деня започва вота на българите Трифон Панчев от изпълнителното бюро на БСП. Той оправда като част от лошото представяне на левицата с преливане на гласове и в други формации. Според него не може да се говори за подаване на оставка на лидера на партията Корнелия Нинова. По думите му, левицата ще подкрепи едно различно правителство, но не може да се самопокани. Ние в момента сме в позиция да поставяме условия и да даваме посоката. Българският избирател ни е подредил на мястото, на което се намираме и ние трябва да осъзнаеме нашата роля. Да, нашата роля може да е на балансьор, но първо трябва някой да поиска нашата помощ. Ние няма да се самопоканим и няма на всяка цена да се опитваме да участваме в властта. Струпването на хора при приемането на изборните книжа в нощта на вота без спазване на никакви противоепидемични мерки не би трябвало да доведе до рязък скок на заболелите от коронавирус. Мнението е на заместник-председателя на Български лекарски съюз доктор Николай Брънзалов. Според него, повечето хора от избирателните комисии би трябвало да са вакцинирани или преболедували COVID. Това са хора с по-високо ниво на имунитета и едва ли ще доведе до по-висока заболеваемост. Така мисля аз. А в крайна сметка, по времето на изборния процес, действително всички мерки противоепидемични, които трябваше да бъдат взети, те бяха взети. И всичко опира до човека. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. 3860 са новорегистрираните заболели през последното денонощие. Направени са 19210 теста, 20% са положителните проби. Остава голям броят на хората, които се нуждаят от болнично лечение. Над 10400 са хоспитализирани, от които 734 са в интензивни отделения. Излекувани са 2996 души, 197 са починали, а за последното денонощие у нас са поставени 6479 ваксини. Така, общият брой на поставените дози вече е 510 049. От тях с втора доза са 102 427 души. Мерки срещу коронавируса по света. В Република Северна Македония отнес е въведен полицейски час. Заради разпространението на коронавируса през следващите две седмици страната има забрана за движение на граждани от 20 часа до 5 сутринта. От сряда властите затварят и всички обществени заведения и фитнес зали. В същото време Великобритания потвърди, че на 12 април започва облекчаване на мерките. След два месеца строга карантина Португалия отваря заведенията, които имат открити части и музеите, както и училищата за начален и среден курс. От днес по-леки мерки и в Дания. Във Франция Стадио Франс ще се превърне в вакцинационен център. Очакванията са това да ускори процеса на имунизация. В Австрия властите обмислят следващите си действия за справяне с пандемията. В Индия регистрираха рекорден брой новозаразени с COVID-19 за ден – над 103 000. А според последните данни, жертвите на опасния щам в световен мащаб са повече от 2 милиона и 850 хиляди. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с денят започва Христина Христова. А сега нека видим и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.